Здравейте, приятели, как сте? Тук съм пред вас, за да се опознаем. Името ми е Турал Мафузов. Минавам пред камера, най-накрая благодарение на колегите, които наистина ми даваха доста зор. Стига си за тая камера минималко пред този обектив. Все едно и също правиш. Покажи се малко в тази аудитория, малко на хората. И затова вече съм тук пред вас. Днешното видео заснемам, за да се опознаем кой съм, откъде съм, какво върша, какво работя, за какво ще заснимам тези видеоклипове, с какво ще се занимавам, какво ще показвам, какво ще демонстрирам. Всичко ще обясна тук, накратко и набързо. Минавам пред камера, искам да се похваля, вече съм си в нова квартира, помогнаха ми тук мои колеги и приятели. Преместих се по-наблизо до работното си място на 5 минути. Вече няма да ставам толкова рано да тичам по магистрали, по пътища, с трафик да се занимавам, да закъсняваме. И затова съм по-наблизо вече. Къщата ми е по-голяма. Какво друго да очаквате в видеоклиповете ми? Ще заснемам повече материал за готварството, ще заснемам повече материал и за моите хоби и изживявания. Хобитата, които се занимавам, са с гейминг, периферия, да снимам видеоклипове и видеоматериал за игри. Повечето наблягам от моето детство за ретро игри, гледам и за днешното време, които заглавия са излезли, закупувам си и тях. С тях се занимавам. Ще наблягам повечето и на третото ново нещо, което излиза за изкуствен интелект и за смарт хом. Благодарение на това, като се нанесох в новата си квартира, беше фул празно и има възможността да си инсталирам новата техника, която ще си направя къщата смарт. Ще го комбинирам с изкуствен интелект, да ми е малко по-комфортно и по-лесно в живота, но няма да споделям всичко с изкуствения интелект за моето. Ще заснемам кадри от дневния си живот, как пазарувам, как посрещам гости. Ще заснемам видеоматериал за игри, ще заснемам видеоматериал как обзавеждам новата си квартира. Ще го направим заедно. Тая година са тегли пак томбола, която... Той не е томбола, теглихме чъп, как се нарича, в кого ще празнуваме тая година, нова година, Коледа, банкети и за жалост се падна за мене. Не можа да се отърва и тая година. Тая година съм натоварен. Все пак е добре, че имам и нова квартира, по-голяма от старата. Направил съм си едната стая, превърнал съм си я в студио. Тук ще заснемаме доста видеоматериал за храна, готвене, ще готвим заедно, ще играем заедно, ще разучаваме новата технология, която излезе за изкуствен интелект, ще обзавеждаме къщата с смарт продукти. Имам доста подаръци, които колегите и приятелите са ми пратили за добре дошъл в новата си квартира. Ще ги огледаме заедно, ще отваряме заедно кутиите, но ако ви хареса някои от продуктите, които са ми подарили, ще оставям и линкове, за да може да си ги закупите и да ги огледате и да разгледате, ако ви харесат наистина. Друго, какво да очаквате? Купил съм една голяма елха, която ще обзаведем, ще украсим заедно, да се каже, но малко от очакваното. Ще я видите, ще се изненадате, да не спойвам за напреде. Ще обзаведем заедно стаята, която ще празнуваме с колегите и приятелите, които ще ми дойдат тая година за добре дошъл в новата си квартира, и ще празнуваме Коледа заедно. Ще направим парти за новата година. Ще организираме един семейен, не семейен, да се каже,
домашен банкет. С друго, какво мога да обясня за себе си набързо, ще взема заедно да пазаруваме различни видове стока, която, например, за домакинство, ще пазаруваме за кухнята, ще разгледаме различни рецепти в канала си. Друго, какво да обясня, имам едно качено видео вече в канала, то е тестов видео. Аз наистина искам да се извиня, ако някой е гледал първите 5 минути, не е моя глас, изкуствен интелект е, и последните 10 минути пак изкуствен интелект. Исках да го тествам, защото имах гратис, тук като бях инсталирал софтуера, но за жалост по-точно, видеоматериала, който съм го споделил на 2-3 езика в различни държави, малко ме изложи, защото те работи, които се говорят там, не ги казвам аз, а изкуствен интелект сам си ги измисля и си ги монтира. Друго, днеска излизам на пазар, ще пазарувам, ще заснемам някои малки видеоклипове, ще видите по-нататък. На 1 декември ще откриваме елхата с колегите, те ще дойдат, ще имам гости. После ще дойдем вкъщи да обясня за себе си. Аз съм готвач, казвам се Турал Нафъзов. Работя в круизни кораби, но тая година се стрема, по-точно тая година сме вече към края, от 1 януари 2026 ще гледам да се стрема да се качвам по-малко на пътешествените кораби. Ще работя в същата фирма, само че в ресторант. Друго, какво мога да кажа за себе си? Не знам. Ще видим по-нататъчните видеоклипове. Аз искам наистина много да ви благодаря, че гледахте този видеоклип до края. Ако ви е харесал този видеоклип, наистина ще ви помоля да го харесате долу под видеоклипа с бутона лайк с палчето нагоре. И наистина, ако ви заинтересуват и са ви станали интересни видеоклиповете и искате да се уведомите за по-нататъчните новите видеоклипове, отстрани да цъкнете за камбанката за известие. И ако се абонирате и за моя канал, това е добре за мен, че подкрепяте канала ми и се развиваме за по-нататъчните си видеоматериали. И още едно, ако наистина искате нещо да споделите с мен, оставете един коментар долу под видеоклипа си. Много ви благодаря, че гледахте за това. Чао и до следващия път!